Днес реших да направя тема CO2 лазери, защото CO2 лазерите са един от двата апарата, които най-много се ползват в дерматологията, а отскоро и в гинекологията. Затова според мен темата е интересна, като специално това, за което ще говоря, е по-подходящо за специалисти, които наистина имат представа що е то CO2 лазер, как се ползва, защото ще навлеза в малко по-дълбоки води. CO2 лазера наистина е работния кон в дерматологията, тъй като се използва за страшно много приложения. Като започнем, той е чудесен хирургически инструмент. С неговото лъчение съвсем спокойно може да изрежеме кожна тъкан, да премахнем всякакви типове образование, включително може да направим безкръвна блефаропластика, това е нещо много модерно, респективно ако го ползваме в гинекологията за лабиопластика безкръвна. Въобще чудесен хирургически инструмент. Когато към този CO2 лазер прибавиме така наречената сканираща глава, той се превръща в фракционен лазер, където има низ от допълнителни приложения в естетиката, но и не само. Това са всичките фракционни процедури, като rejuvenation, заличаване на всякакъв тип белези, пилингите, премахване на повърхностни слоеве. Така че виждате колко много възможности има за експлоатация един CO2 лазер. Като реално, наистина, в всичките изброени приложения, той е безконкурентен. Няма друг лазерен източник, който да се справя по-добре от него. С едно малко изключение, за което искам да поговоря. Реално приложението, в което друг лазерен апарат е по-подходящ и по-добър, е единствено при най-финните и повърхностни бели пилинги на кожата, и там по-добър е RBAC лазера. Реално това е единственото приложение, където RBAC превъзхожда поради една причина, тъй като и двата лазера, лъчението им се абсорбира, поглъща от водното съдържание в кожата, и RBAC лазера се оказва, че пика на абсорбция е по-мощен от този, който има CO2 лазера. До тук добре. Обаче, напоследък се оказва, че има начини, с които един добре измислен и произведен лазер, CO2 лазер, да стане достатъчно конкурентен и да се справя с този бял избелващ ефект, точно както и RBAC лазера. Въпросът е как се справя CO2 лазера, така че да работи като RBAC лазер. Трябва CO2 лазера да отговаря на няколко условия. Първото, CO2 лазера да е от така наречените лазери с радиочестотно възбуждане на активната си среда. Второто условие, този лазер трябва да има достатъчно голяма средна мощност. За достатъчно голяма аз казвам, че имаме нужда лазер, който средната му мощност да е поне 40 вата. От 40 вата нагоре смятам, че един лазер, CO2 лазер, би се справил добре и би постигнал тези изключително финни и бели режими. Друго условие е да притежава така наречения режим ултрапулс. Но не само да го притежава, вече много апарати имат в себе си ултрапулс, но да има възможност за модулация. Това означава да променяме дължината на този ултрапулс, който е свръхкъс импулс. Имаме ли тази възможност за модулиране на ултрапулса, тази средна мощност, лазера генерира ли на база радиочестотно възбуждане, то ние така може да настроим нашия CO2 лазер, че да получим достатъчно голяма пикова мощност в неговия подимпулс. Какво като имаме добра
пикова мощност, висока пикова мощност при CO2 лазер. Знаете, че при лазерите за епилация, при александритните лазери, когато искаме този лазер да е по-успешен с руси косми, тогава какво правим? Ние скъсяваме импулса на лазера, говоря за александрит. Сходно е, когато скъсиме импулса на CO2 лазера, той става по-агресивен. Това означава, че почва да се поглъща още по-плитко. И по този начин единственото превъзходство, което има RBAC лазера с плиткото поглъщане, може да го постигнем и с CO2 лазер. Това означава, трябва да скъсиме дължината на импулса, за да получим по-ниско проникване в тъканта и CO2 лазер да почне да работи като RBAC. Реално, от фирмите, които произвеждат CO2 лазери, маса от тях вече имат въведени тези режими с някакви имена. Така че тези режими може да ги срещнем като Laser Peel, като Cool Laser, като Cool Peeling, като Light Peel, като RB Mod. Така че, в зависимост от различните фирми, те ползват различни наименования на тези свръхбели режими. Виждате, че имаме ли правилната модулация на CO2 лазера, реално се оказва, че ние и в това единствено предимство на RBAC лазера го правим така, че CO2 лазера става достатъчно добър конкурент, за да се бори с него. И да не забравяме, че CO2 лазерите са лазери без консуматив. Реално при тях нямаме какво да сменяме. Особено при модерните радиочастотни лазери, които са на база метал, така наречената метална тръба, ние няма какво да подменяме. Те се водят вечни лазери, за разлика от RBAC, който си остава един твърдотелен лампово напомпван лазер с сложната вътрешна техническа структура, с сменяемите флаш лампи и така нататък. Така че имайте предвид, когато правите своя крачка, къде да насочите инвестицията. Знайте, че CO2 лазера бие на всички фронтове конкуренцията и ще ви е един безпроблемен апарат. Благодаря за вниманието.